започва отново Кой е по-по-най? Единственото предаване за артистични и забавни лица до 7 години. Виждате каква красива стойка за микрофони. Всъщност това е моята ко-водеща, както казват виповете, нали така? Да. Как се казваш? Влади. Влади, дръж така микрофона, защото искам да ви покажа една чудесна картичка, която ми подари едно момиченце, която се казва Стела. Вижте я картичката, тук пише Весела Коледа и честита Нова година. Тя се разгъва, ето така, и става втора картичка и тук пише ЧНГ и Весела Коледа, само че обратно. После се разгъва, отново се разгъва и става на едно кръстче с най-различни лепенки хубави. После отново се разгъва и после пак се сгъва и пак стана Весела Коледа и честита Нова година. Вълшебна работа! Има много хубави рисунки. Гледайте пък едно детенце, как видя Попа Найчо с коледна шапчица по Коледа. Ето го. Оп, пада му шапчицата. Нещо трябваше да я лепнем най-малко. Благодаря ти. Тебе те назначавам за ко-водеща и за председател на комисията в нашето предаване. Може да седнеш тук до мене, заповядай. Може да се настаниш удобно, направете място на председателката на комисията, ще опознаете по коронката. Бързам да ви кажа, преди да започнем, че за участие в нашето предаване няма никакви предварителни конкурси или записвания. Всички влизат тук като зрители и ние от публиката избираме кой ще участва спрямо от настроението в момента. А другите са комисията, тъй като публиката избира кой да стане мистер или мис Попонай със своите аплодисменти и с нашия бравометър. А сега големия Попонай, който прави бравометърски аплодисменти с краката си. Не е верно. Ама не се отчита на бравометъра, само едно. В момента се окопитвам. Окопитваш ли се? Да. Че ти скопита ли си? Откъде го знам? Еми не си скопита, ти си сплавници. Ти си сплавници. Нали баща ти е жаба? Кой? Баща ми не е жаба, майка ми е жаба, баща ми е жираф. Колко пъти ще ти повтарям? Значи майка ти е жаба, баща ти е жираф. Защото аз си мислех, че обратно, че баща ти е... Не! Жираф е баща ми! Аз мислех, че баща ти е жабата... Няма значение! Си прах, какво ти искам! Така ли? Добре! То си има... Иха! Как яздиш кон? Добре, да се Айде към почвам. твоето място. Айде. След 3... Чакай сега малко. Какво? Това е много важно, защото така стартираме предаването, нали? Да. Я да видим. 3, 2... Готови. Стартирахме и днешното предаване. Да видим сега кой ще бъде първи на сцената. По-скоро коя е тази на сцената? Здравей, Стела! Здравей. Ти на колко си години? На 4. Откъде си? От Пловдив. Я да видя кои дойдоха от Пловдив тук в Кой е по-по-най? Здравейте. Мама и тата ли са това? Да. Каква е професията на твоя баща? Тати работи голям камион. И какво прави с този голям камион? Обикаля. Къде? Ами... Из цяла България? Да. В чужбина ходи ли по света? Навсякъде. А мама? Мама работи в фризьорски салон. Ти имаш също като моето семейство. Мама е фризьорка, тати караше голям камион. А какво ще изпълниш? Стихче. Давам ти микрофона, искам от тебе. Хубав, силен глас, напред към камерите. Ти си първата звезда в днешното шоу. Баба иде, аз се чух и набързо се обух. Вънка ще се затека, отдалеч ще река. Мила бабо, тук ела, добре си ми дошла. Нещо тя ще ми даде, но дали ще се яде? Много хубаво стихотворение. Браво на тебе. Откъде го научи? Ами от детската градина. Аз пък го знам на песен. На джипски знаеш ли тази? Баба иде, аз се чух и набързо си обух. Вънка ще се затека. Не, няма да я пеем сега. Някой друг път. Сега Стела е главният герой. Каква ще станеш ти, като пораснеш голям? Балерина. Ако няма места за балерини, знаеш ли, всички момиченци искат да стават все балерини. И ако са заети всички места и няма свободни места в операта или в музикалния театър, или в арабеск, какво ще правиш?
Нещо трябва да се работи, нали? Нещо друго. Добре, пожелавам ти да станеш балерина и да завладееш всички главни сцени по света. Обещаваш ли? Да. Към хубав балетен поклон искам. Как се покланят балерините? Така, към камерите, усмихваш се и не бързай да слизаш. Айде, поклон, аплодисменти. Сега. И на сцената идва следващата участничка. Здрасти, Мони! Здрасти. На колко си годините? На 4:30. А откъде си? От София. Кой е с Мони тук в нашото студио? Да видим. Здравейте! Кои са тези? Мама и тати ли са? Да. Я разкажи каква е професията на баща ти, какво работи той. Ами, Като отиде на работа, какво прави? на компютър. На компютър? Да. Така ли се казва? Да. А мама? Ами, той като него. И той, и майка ти като него. Да. Казва се тя, понеже е жена, нали? Той за мъже, тя за жени. Да. Нали така? Значи и тя като него. Кой е по-главен от двамата? Ами, мама. Тя ли командва? Да. И какви команди издава? Я дай една команда, сега едно ти си майка ти. Ами, не слушам мама. И тя какво ти казва? Да не пускам пилето. Ама ти какво го правиш това пиле? Удрям го. Удреш пилето ли? Да. А то какво е, живо пиле ли? Не свири. Свири ли? Да. И ти го удреш и то свирка и тя се дразни. Да. От тия дет правят... Да. Такова ли? Песничка или стихче, какво ще изпълниш? Стихче. Силен глас. Ти си. Лошият Морив, вече час, страшно се измъчих аз. С мама зайчета рисувах, а с мен на глупав се преструва. Драска някакви черти, криви колела върти. Щом си мисли, че съм малка, те рисувам с химикалка. Абе, така е. Я кажи, чакай малко. Много ми е интересно винаги. Каква ще станеш, като пораснеш голяма? Принцеса. Как се става принцеса? Попона и знае. С кашкавал се намажи, във фурната се намести, на 120 градуса се запичи и тралала стани принцеса ти. Така ли ще станеш принцеса? Не. А как? Пожелавам ти да намериш принца на твоя живот. Красива усмивка към камерите, принцесо. Усмивка? Усмивка? Още по-голяма усмивка. Малко зъбки. Аплодисменти. Хап, хап. И на сцената идва следващата балерина, принцеса или лекарка. Не знам, сега ще разберем. Здравей! Здрасти! Здрасти. Ти на колко си години? На 4. Как се казваш? Калина. Откъде си? От Герман. От Герман? Да. А, това тук е до София. Да. Я да видим кои дойдоха от Герман заедно с тебе. Здрасти! Това е баща ти сигурно. Да. Какво работи той? Каква му е професията? Ами, той не работи, а си е шеф. Той си е шеф сам на себе си. Да. А други хора има ли? Да. Той е най-главният обаче. Да. Той е шеф. Той е шефа и какво прави шефа? Ами, работи си. А другите не работят, така ли? Мама работи също. А той само командва. Да. Блаземо. Той е Какви шеф, команди? той е шефа, майка ти е кройка. Защото работи, нали? Песничка или стихче, какво си подготвил? Песничка. На пианото ще ти помага Пламен. Той е музикален педагог в нашето училище за артистични деца. Попонай. И е много добър. А ти трябва да бъдеш сега като истинска певица. Нали? Силен глас имаш, нали? Да. Хайде. Отпред на каручката е седнала внучка.
зряло, че зряло е гроздето. Ще бъде помощничка с бялата кошничка. Ще бъде помощничка с бялата кошничка. Я кажи ти каква ще станеш като пораснеш голяма? Принцеса. А как ще станеш принцеса? Ами, С кашкавал се намажи. Не, това е ясно. Добре. Какво? ми Как се става принцеса? Какво правят принцесите? танцуват. Само? Да, По цял ден? не. А кога? Когато си искат. Сега разбрах. Това да си принцеса е да танцуваш когато си искаш. Да. Красива усмивка принцеса в камерите. Аплодисменти. Калина принцеса българска. На сцената вече е Цвета. Здравей, Цвета! Тебе. Ти откъде си? Аз съм от България. А на колко си години? Аз съм на 5 години. А от кой град на България си? София. Я да видим, кои са с Цвети тук в залата. Здравейте, това мама ли е? Да. Как се казва тя? Ами Наталия. Какво работи? Гледа бебето. А имате си и бебенце? Да. Как се казва? Момченци, момиче? Братче. Братче, кога се роди? Ми бях в Босна и то там се роди. А ти беше в Босна? Да. И какво правихте в Босна? Обърни се към камерите напред. Ми в Босна ходихме на басейни, ходих на една глупава градина, не ми харесваше. Така ли? Тук в България повече ти харесва? Да. Ама там бяхте на почивка ли? Не, Или там живеехте? не живеехме там, бяхме на почивка. Аха. Добре, какво ще изпълниш сега? Песничка. Давам ти микрофона. Стихче. Тук ми казват стихче. Песничка. Добре, каквото искаш такова изпълни. Стихче. Спустила се киша, налютила миша. Смочила краво, док я пасла траво. Едном църно мраво, пала кап на главо. Лептиричи е лют, мокън му капот. А само цвече ние, на кишо се смие. Това какъв език беше? На босански. Ама ти за колко време бяхте на почивка в Босна? Ами, за 10 дена. И за 10 дена научи това стихотворение? Да. Браво на тебе! А как се поздравяват по улиците? Здравей, как се казват? Имам си приятели там. Да, и как им казваш? Здрасти! Здравейнка. Така ли им казваш? А те как ти отговарят? Ами, не знам. Здраво! Да. А ще станеш като пораснеш голяма. Докторка. Пожелавам ти да имаш много хубави... Не, всъщност пожелавам ти малко пациенти, защото ще си ги излекувала всичките. Красива усмивка, доктор Цвети. Аплодисменти. Дай една ръчичка. И на сцената идва следващото дете. Отивам да се запозна отблизо. Здравей, ти си като истинска принцеса. И аз се завъртицка. Кашкавал се намажи. Не, Добре. Ще е принцеса, която се облякла такава рокля. Тая е принцеска ли е? Да. Или за сватбата накрая? Принцеска. Принцеска рокля. Как се казваш? Стефи? Стефи. На колко си години? 5. Откъде си? От България. От кой град на България си? София. Аха, столицата на България. Да. То тук е малко друга България, верно? Кой те доведе? Я да видим, да ми помахат с ръчичка. Опа, ето ги. Здравейте. Кои са тези момичета? Мама и кака. Кака ти на колко е години? 10. А майка ти работи ли нещо? Да. Какво? Какво прави като отиде на работа? Дава гоблени рамки с тати. Гоблени и рамки? Да.
Това е много интересно. Гоблена какво представлява? Обясни на телевизионните зрители. На Мики Маус такива. Ама какво как се прави гоблен? Добре, както и да е. Може би ще се научиш като пораснеш. Песничка или стихче? Сега си или певица, или актриса. Стихче. Значи си артистка в нашото предаване. Тя е с перука. Че да я махнем. Не, защо? Знаеш ли защо? Сега ще покажа. Наведи се малко. Гледай каква прическа. Да, това и преди. Айде, ти си силен глас напред към камерите. Моята устичка предно зъбче няма. Паднало самичко, както спахме с мама. Дирим по тюргана, де се е запилял. Крапна черна врана, зъбчето ми бял. И сега съм вече щърбаща бабка, а пък тате рече, пак си много сладка. Ама разбира се, че са сладки децата, понеже после им растат големи истински здрави кокалени зъби. Какво? Ето ми го зъбчето. Да не биде твоето, заповядай. Не. Хайде, дръжде. Но... Това е чие зъбче тогава? Айде сега твоето зъбче. Не виж, че е такъв жирафски зъб. Да, на жаба зъба. Ти каква ще станеш, като пораснеш голям? Гимнастичка. Можеш да правиш някакви неща? Да. Какво можеш да направиш? Шпагат. Шпагат можеш ли? Айде сега за поклона да събереш повече аплодисменти. Един шпагат ще направиш? Да. Айде. Тук надолу обаче на сцената. Так може ще видим и красивите обувки. Шпагат, усмивка към камерите и аплодисменти. Аз пък мога да хода на въже. Я да видим. Видя ли? Що и аз мога да ходя по въже? И ти ли можеш? Гледай се. Стига. Здравей, Лора. Здравей. Добре. Ти на колко си години? На 3. А откъде си? От София. Да видя, кой е с Лора? Компанията на Лора е ето там. Здравейте. Кои са? Мама и тати. Баща ти какво работи? Работи суши. Суши. Да. Такова дето се завива с ориз Да. и се яде. Да. Аз съм по-добър на якитори. Ами мама? Мама работи в фактури. Фактури? Да. Какво е това фактура? Цъка на компютъра и правите фактури. Фартуни? Да. Цък, цък, цък. Да. Ясно. Песничка или стихче, какво ще бъде твоето? Че. Ето, давам ти микрофона, силен глас напред към камерите. Сега ти си звездата в нашото шоу. Кой е по-най? Падат белите снежинки, също като парелинки. Почват зимните игли с радост, песни и шеги. Хей, дечица малки, хайде да парзалки. Тя ми кажи ти каква ще станеш като праснеш голяма. Ще ходя на работа. И какво ще правиш като отидеш на работа? Ще работя парички. Верно? Да. И какви? Ами, левове, евра, долари, какви? Долари. Ето нас едно, тук си ги изработила. Чакай, долари. Имаме долари. Ето ти тук $1. И аз правя пари. Ама нещо не вървят в магазините, както и да е. Добре, красива усмивка към камерите. Аплодисменти. На сцената е следващата участничка. Здравей! Ти се казваш Кристин. Така ли? Да. На колко си години? На
Добре, не си ги издавай. Да то пък аз какво питам момиче на колко години. Откъде си? От Казичане. Кой е от Казичане? Заедно с Христина. Здравейте! Уху! Каква весела компания. Имаш малко братче? Да. На колко е години той? На 2. На 2 години. Да го доведеш после и негов кой е по-пълнай. Песничка или стихче? Какво ще изпълниш? Песничка. На пианото е Пламен. Той ще ти помага. От теб си иска хубав силен глас, настроение и напред към камерите. Елховилес, Елховилес, ти имаш накид прелест. Елховилес, Елховилес, ти имаш накид прелест. Лен да бъдеш далебок и в летесно и вражество. Елховилес, Елховилес, ти имаш накид прелест. Това е българската версия на О, танен и шлах. Дама, затова тя пък е с германско име Кристин. И шлахин си маутен. Я ви кажи сега, ти каква ще станеш като пораснеш голяма? Принцеса. Защо? Скашкавал се на мъжи. Ясно. Добре. Той обича да яде принцеси. Като станеш принцеса, да не те изяде? Как се става принцеса, я кажи? Добре, какво работи майка ти? Министерство на отбраната. И какво прави там? Ние сме войници, ще вървим напред. А баща ти какво работи? Военен полицай. Кой е по-главен от двамата? Майка ти има ли униформа? А баща ти? Тата има. А майка ти няма. А кой командва? Който е с пистолета. Мама. Мама командва. Така, Министерството на отбраната, те са по-големи. Така. Ти каква принцеса ще станеш? Определено. Да. Няма да работиш нищо. Не. Танци по цял ден, когато си поискаш. Красива усмивка към камерите, принцесо. Аплодисменти. И на сцената идва следващото дете. О, здравей, Венета! Много хубава... Това как се казва това на глава? Как? Диадема. Диадема, много хубава диадема имаш. Я поличката. Тя се завърти така да ти видим. Откъде си ти? От София. На колко си години сега? На 6. Кой те доведе в последния момент да видим здравей? Те. Охо, а брат ти вече участва в Кой по-най? Да. Добре, той много не може да обясни добре. Я кажи, майка ти какво работи? Тя е психолог. Какво? Психолог. Психолог? Да. Какво прави психолога? Помага на някое дете, ако има проблем. И как им помага? Ами ако е болно детето, тя му чете приказки и го успокоява. Аха. А тати какво работи? Той е инженер. Какво прави инженер? Поправя разни неща. Кои неща поправи? Например, коли... Верно! Например, коли е много хубаво. Да, кажи. А майка ти, ако има проблем с децата, не е ли по-лесно? 2 шамари по леглата! Не, тогава децата я четат приказки на нея. О, ясно. Защото е психолог. Абе, не се ли казва психолог? Да. А ти как го каза? Психолог. Психолог също много ми харесва, защото може да прави всичко, нали? Да. Песен или стихче? Песен. И ти можеш да правиш стихче или песен. Знам, че всичко можеш да направиш, но сега си избрала песен. Пламен е готов на пианото. Сега искам от теб много хубав, силен глас. Напред към камерите. Няма да се притесняваш, нали? Срамуваш ли се нещо? Не. Ето ти микрофон.
Изгубила Веселинка коланче, коланче. Изгубила Веселинка коланче, коланче. Тук коланче, там коланче, няма го, няма го. Тук коланче, там коланче, няма го, няма го. Седнала е Веселинка да плаче, да плаче. Седнала е Веселинка да плаче, да плаче. Оле, мале, как ще кажа на мама, на мама. Оле, мале, как ще кажа на мама, на мама. Много хубава народна песен. Да ти кажа, коланчето ти е там. Тя Веселинка си изгубила коланче. Това е Венета. Била някаква друга. Ти не гледай, че почва името с В. Разбрах. Това е за съвсем друга една Ясно. разсеяна, дето, нали? Да. Ти каква ще станеш, като пораснеш голяма? Гимнастичка. Можеш ли? Да. Какво можеш? Мост. Я да видя. Дунав после, мост. като направиш мост... Дунав мост, така ли България. се прави мост? Попонечо, ти можеш ли да правиш мост? Естествено. Я да видя. Гледай сега как се прави мост. Разбрали? Така. Тук застани така пред сцената. Сега, как се покланят гимнастичките, като свършат съчетанието? Как? Добре, айде поклони се, аз ще кажа на публиката да ти ръкопляска. Чакай, стой още. Като кажа аплодисменти, ти почваш да се покланиш. Аплодисменти! Исках още да се покланя, че хубаво го прави, ама както и да е. Да видим сега следващото дете. Той е много мъничко, казва се Теди. Много ти е хубава прическата ви, Теди. Кой ти направи тази прическа? Мама ли? Ти на колко си години? Почти на 4. Почти на 3. А откъде си? В София. Я да видя с кого си тук да помаха с ръчичка. О, две момичета махат. Едната е кака ти, сигурно. А другата е майка ти. Да. Кака ти как се казва? Вики. Коя е по-послушна от вас двете? Желе. Коя е по-послушна? Не бяга от въпроса. Кажи, коя е по-послушната? Май кака ти, а? Кака ти не е по-послушна? Да. А мама какво работи? Мама работи. Ходи ли на работа? Ходи. И какво прави, като отиде на работа? Скава палички. Това е много хубаво. Защото има някои ходят на работа и не им плащат. Знаеш ли? Да. Гледаш ли новините? Да. Така е. Сега обаче минаваме към по-веселата част. Айде да не говорим за тъжни работи. Давам ти микрофона. О, ти имаш лакирани ногти. Я да видя другата ръчичка. Има и блузка на муракиня. На какво? Мурякиня. На моряка жената. Да, бе, да. Да, мурякина се казва. Та е на турчена жена му, нали е туркиня? Да. Давам ти микрофона, ти си сега. Много хубав, силен глас. Пламен ще ти помага на пианото. Заповядай. Селе слънчи, който ниде, той голям деца пояце. Не се има язовицани, всеки сега победи. Моковцето векрела тук, я пата качи и тяне пук, а домата цевене. Такова изпълнение за прав път чувам, нали? Това ти ли си го измисли с пук-пук? Или така се пее? Така се пее. Така е правилното, да знаете, с пук-пук-пук. А домата като червенее издава ли някакъв звук? Да. Какъв звук издава домата като червенее? Подлиза във. Разбра ли? Да. Не е така. А е по друг начин. Какво ще станеш ти, като пораснеш голяма?
Лекака. Добре, от какво най-често боледуват децата? Не знам. Не знаеш. Ти боледувала ли си? Да. От какво? Не знам. Кашляш ли, кихаш ли? Тихам. Кихаш? Как кихаше? Как кихаш? Не знам. Не знаеш как кихаше? Не. Някак се така. Непознато кихане ли са? Психо? Психо ли кихаш? А пък аз кихам така. Айриш! Айриш! Добре. Доктор Теди. Красива усмивка към всички пациенти. Усмивка? Напред. Аплодисменти. Хайде, като пораснеш, може да ми станеш личен лекар, нали? Да. Добре. Хайде. Скок. И на сцената идва следващото дете. Здравей, Мария! Здрасти. Ти на колко си години? На 5. Откъде си? От София. Я да видим кой е с Мария тук на шоуто, да ми помаха с ръчичка. Здрасти, ете там горе. Това е мама сигурно. Да. Каква е нейната професия? Тя не работи. А какво прави? Стои си вкъщи. И какво прави като си вкъщи? Само прическата ли си прави? Готви. Защото е много хубава прическата. Какво готви? А та ти ходи ли на работа? Да. И той какво работи? Маже къщи. Гащи ли? Не. А какво? Маже къщи. Маже къщи. Ами ясно силно говори, че не разбирам как тихичко като говори. Сега като си започнеш песничка или стихче, какво? Песничка. Значи песничката с много силен глас. А не да чувам аз. Мария, porque te pones tan fría conmigo? Това от Бразилия този. Абе, това на испански. Така ли? Да. И какво трябва да отговори? Защо си толкова студена към мен? Аз питам, пък ти трябва да ми кажеш нещо. То времето си е студено, бе. Кажи, времето е студено. Времето е студено. Разбрах. Айде сега чуем твоето изпълнение. Готова ли си? Да. Видете настроението, свикна с сцената, нали? Да. Хубаво ли е тук? Да. Сега ще стане още по-хубаво, защото ти ще бъдеш като истинска певица на пианото, Пламен ще ти помага. Над смълчаните полета пеят весели звънчета, писана шейна премина бялата партина. Зън, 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 бялата партина. Зън, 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 бялата партина. Жени гриф, с преспите се вие в селото. Се крие. Зън, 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 в селото се крие. Зън, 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 в селото се крие. В снега се гушат, а поминчетата пушат, сякаш баби са запрели пухкави кадели. Зън, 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 пухкави кадели. Зън, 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 пухкави кадели. Много професионално стана с изпълнението на Пламен, нали? Хубаво ли беше? Да. Ти каква ще станеш, като пораснеш голяма? Гимнастичка. Защо? Защото. Мост можеш ли да правиш? Да. Я да видим ти как правиш моста. Ей, добре, стани сега. Върни се към камерите напред и искам как се покланят. Нали знаеш как се покланят? Как се покланя моста? Аплодисменти. Видя ли как се покланя моста? Не, моста се покланя така. Както е така, прави така. Виждал съм го в Лондон. Как се покланя. На сцената е следващото дете. Рая, здравей. На колко си години? На ти. Откъде си? От Мрезда.
От Мездра. Я да видим, кои дойдоха от Мездра. Здрасти! Мама и тата ли са това? Да. Какво? Я разкажи малко за твоето семейство. Какви са им професиите, примерно на баща ти? На баща ти той... Не на моя баща, на твоя баща. На моя баща работи на тати Камяна. На Чечо Бешко Камяна. Аха, а мама? Мама работи пердета. Какво прасета ли? Да. Какви прасета, бе? Какво ги прави прасетата? Не знам. Храни ли ги? Храни ги. Извежда ли ги на разходка? Да. И къде ги разхожда? Из Мездра ли? Да. Ако видите жена с прасета из Мездра, не се плашете. На Рая майка й. Всичко е под контрол. Чакай, къде тръгна? Песничка или стихче? Песничка, качвай се на сцената, бе. Ти си сега нашата звезда. Много бързаш да си тръгваш. Аз обичам без сетофон. Обичам без сетофон. Ама трябва с микрофон, за да се чува. Ако искаш, аз ще ти го държа. А ти пей напред. Да. Ето на пианото ще я пламена, аз ще съм стойката на микрофона. Искам за яй съчице. Добре. Ай, съчице. Носа. Това не съм го чула. Ай, сърчице, нося. Оп, как настал? Защо се размаха? Чакай малко. Искаш при мама? Добре, няма никакви проблеми. Така е, трудно е на сцената. А чакай малко, искам да те попитам нещо. Ти какво беше подготвила за да пееш тук? За зайченцето бяло май беше. Да. Ами айде, опитай се да го изпееш. Добре, няма да те караме на сила. То на сцената не е лесно. Ако някой си мисли, те родителите повече си мислят, че е лесно. Имаме истинска принцеса тук. Здравей! Как се казваш? Маги. Откъде си? От София. На колко си години, Маги? На 5. Ти като какво си облечен? Като принцеса. Ама коя принцеса? Снежанка. Като Снежанка е тук при нас на сцената. Я да видим кои са с Снежанка, краля и кралицата, а не само кралицата е тук. Здравейте. Как се казва майка ти? Мама Цун. Какво работи? Това? Баба ли? Това е бабата? Така, да продължим нататък. Песничка или стихче? Песничка. Я разкажи малко за бабата и тя работи ли? Да. Какво? Като отиде на работа, какво прави? Добре. Както и да не казва. Дай да чуеме твоето изпълнение. Пламен е готов. Семи микрофона и с най-силния глас. Ти си. Зайчето си наранило рявото кръче, седнало и затъжило под едно дръвче. Скарamo се, мама зайка, слушай я да спреш. Бива ли задръж котинка, толкова да ревеш. Пък аз знам и нататък. Раничката си от намаза. Ти знаеш ли? Да. Хубаво, ама не искаш да го изпееш нататък. Не. Я кажи тогава каква ще станеш, като пораснеш голяма. Учителка. На какво ще... Ето една принцеса, която иска да стане учителка. На какво ще учиш децата? Най-важното нещо кое е? Да пеят. Точно така. Красива усмивка към камерите, госпожо. Аплодисменти. Аж да дадеш на ръчичка и внимателно, лекичко, да слезеш. На сцената идва следващото дете. Малко момиченце, отивам да се запозная по-отблизо. Здравей! Ти се казваш Мартина. Да. На колко си години? На 3. А откъде си? Откъде? От София. А кой те доведе? Да помага да видим кой е смърт. Мама и тати, здравейте! Каква е професията на твоя баща? Работи коли. Какво ги прави? Ама не си вдигай така поличката да спусни си. Виж каква е хубава. А туника, нали? А мама какво работи? Зъби. Какво? Зъби. О, много деца искат да стават зъболекарки. На майка ти си избърнала мечтата, сигурно. Ти какво ще изпълниш сега? Песен или стихче? Песен. Давам ти микрофон.
С най-силния глас на пианото Пламен ще ти помага. Мама ми купи днес нова книжка с картинки. Гледам я с интерес и разгледам лист по лист. Тук зайче как играе, кума лисе как го дебне. Таралес на кълбо се избави зайчето. Пусни си роклята, дай една ръчичка на мене. Чакай, стой! Къде тръгна? Имам един много важен въпрос. Ще разкажеш ли на всички нас каква ще станеш, като пораснеш голяма? Да преслушвам. Лекарка? Да, Защо зъболекарка не е ли по-хубаво? не искам. Не искаш. Защо? По-доходно да си зъболекар. Не искам. Искаш да си лекарка. Да. От какво боледуват децата? Защо ще ги преслушваш? Когато са болни, да ги преслушвам. Добре. Доктор Мартина, красива усмивка към бъдещите пациенти. Аплодисменти. Дай сега една ръчичка. И на сцената идва следващото дете. Той се казва Дани, здравей. Така ли ти казват, Дани? Да. Иначе се казваш Даниел. Да. Откъде си? От София. Я да видим кой е с Даниел. Да помаха с ръчичка. Здравейте, кои са тези хора? Дедо и мама. Здравейте! Чакай сега, защо дядо и мама? Защо ти е дядо? Защото е дядо. И как човек става дядо? Защото ако е татко, вече става дядо. Той е бил татко и после е станал дядо. Да. И на кого е татко? На мама. Това е бащата на майка ти. Да. Ти си нейно дете. Да. Тя работи ли нещо? Да. И какво работи? Хляб. Много хубаво. И аз много обичам да правя хляб. Чакай сега малко. Кой е по-послушно дете? Ти или майка ти? Трябва да питаме дядо ти. Ти ли си по-послушен? Майка ти беладжийка, така ли? Мисля, че да. Какви бели прави я есте? Малко се ядосва. Що ме е малко добре да не се ядосва много, тогава става страшно. Песен или стихче? Стихче. Ето, като се ядоса майка ти, може да й казваш стихчета и ще й минава. Силен глас. Трепкайте свестичи за пантели, бляскайте звездичи сребро-бели, пейте ви камбанки зазвънили, птички, ангелчета леко крили. Тази нощ е зима мразовита, но е тя очички най-честита, че Христос дошъл е на земята и е той закрилник на децата. Всяка скръп и радост на детето пада право нему на сърцето. Затова запейте днеска всички, грейте детски весели очички. Много хубав глас имаш ти, като истински артист. Какъв ще станеш, като пораснеш голям? Футболист. Защо? Правилно, те вземат повече от артистите, така че... От кой отбор си? От ЦСК. Защо си в синьо целия? Защото така се облякох. Ти ще помисля, че си от Левски. Не съм. Кой ти е любимия футболист? Кристиано Роналдо. От българските? Върни се към камерите. Не знам. От българските футболисти кой ти е любим? Не знам. То май няма такива. Не. Добре, пожелавам ти да станеш най-добрият футболист в целия свят. Красива усмивка към камерите. Аплодисменти. Как на терена и на сцената излиза един с една много страшна пиратска кърпа. Това е някакъв череп. Какво си направил с ръката, приятел? Гледам, пръстите нещо са ти ужили. Да, щупих си малкия пръст. Какво прави, че си го щупи? Как така стана? В училище бях на тренировка и виках едно момче от училище и паднах. И какво тренираш? Футбол. Охо! Още един футболист, професионалист обаче този път. Така стават травми в спорта. Как се казваш? Виктор. На колко си години? 7.
Откъде си, Викторе? София. Я да видя, кой е с Виктор да помаха с ръчичка? Здравейте, това е бащата ли? Да. Какво работи той? Той е монтажник на гуми. О, това е много сложна професия. Песничка или стихче, какво ще изпълниш? Стихче. Микрофона е твой, ако искаш аз да ти го държа, но ако искаш ето, да. Песен за доброто. Когато си беден, когато си слаб, когато трепериш за къщето хляб, когато от всякъде кой каквото свари, препъва те с крак и ти удря шамари. Не дей се отчаивай, не дей се навеждай, не си позволявай да губиш надежда, защото макар да е жилаво злото, в човека все пак побеждава доброто. Какво е ухолство? Какво са пари? Пред светлата участ да бъдем добри. Понякога, когато в сърцето ти гняв се надига, кажи си на ум кротко думата стига и вярвай, че ще спечелиш двубоя с лошите мисли, усмивката твоя, защото макар да е жилаво злото, в човека все пак побеждава доброто. Така и аз си свърлих парите, вече съм по-добър. Усещам една лекота, като има човек 100 евро в джоба си. Въобще, нали? Да. Ти какво ще станеш, като пораснеш голям? Футболист. Започнал си от сега. Да. Ти от кой отбор си, така, от български? От Славия. Славия, ти си почитател на Славия. Да. Малко са славистите. А ти къде тренираш сега? В училището. В училището. А кой ти е любимия български футболист? Всички. Всички ги обичаш. Хубаво. А от световния футбол? Кой е най-добрият според теб? Не знам. Не можеш да прецениш. За мен ти си най-добрият футболист, защото щом си щупил ръката, значи си се раздавал на терена. Пръста. Пръста, голяма работа. Няма да си чупиш повече такива работи, ще играеш по-внимателно, че има някои, като излезат на терена и само ритат по кокълчетата. Да, а пък аз на матча, в който си щупих пръста, едно момче подаде на друго, и аз бързо се затичах и му отбих топката и паднах на леда. Ужас! Внимателно. Да си вързаш кънките. Искам да си още по-добър футболист и от най-добрите футболисти. Да си винаги по-най. Да. Обещаваш? Да. Красива усмивка към камерите и към всички фенове. Аплодисменти. Внимателно, сега като слизаш от сцената, да ти асистирам, че са стръмни стълбичките. Я се прибера с парите. 5 лева, някой ден може да станат 50. И сега започваме с раздаването на подаръците в края на нашото шоу. Първо получават подаръци тези две деца, които ние преценихме, че са много артистични. Ето такива деца търсим за нашето училище за артистични деца по-най. Тези тротинетки са ви от детски продукти Чиполино, а сега ще получите и по още един подарък от Хипо Ленц. Магазини за детски усмивки. Заповядай! Хайде, отивайте да си разглеждате подаръците, защото ние да видим кои са станали мистър и мис по-най в края на нашото шоу. Ако и вие искате да сте тук, ако вашите деца имат желание да се изявяват, да казват песнички, стихчета, да разказват приказки, може и вицове, може би някой ден ще седнате на тези столчета като мистер и мис по-най. Бързам да ви кажа, че за участие в предаването няма! Не правим предварителни записвания и конкурси. Няма такова нещо. Който ви е казал, не го слушайте. Слушайте мене. Няма записвания, няма конкурси. Всички влизат тук, в залата ни на улица Цар Самуил 32, като зрители. А ние от зрителите вече избираме участниците. Така че, елате да се забавляваме заедно. Ето ги мистер и мис по-най, най-добрият футболист на всички времена и Венета с красивата диадемка. Това, върху което седите, са вашите подаръци. Ако и вие им завиждате, вижте пък в barbaroni.bg. Подаръци също така и от Марсел Тойс. Това е за тебе, приятелю. А това е за тебе, приятелко.
За победителите ще има и по една хубава книжка с Коледа, диаманти и какви ли не работи, забавни приключения. Това е... Какво? Имам вече 3 такива. Супер, да раздадеш и на приятели. Но това ти е специално от нас и от издателство Хермес лично. Всички деца, които са тук на сцената, ще си хапнат бисквити закуска от победа. Ще получат също така. Всички деца, които избрахме за участие, ще получат подаръци от играчки Зим. Това е също за тебе. И всички деца, които са тук на сцената, ще играят безплатно в детски комплекс Палавници в Младост 3 в новите топли джунгли. А сега, Венета, ти ще се ожениш ли за Виктор? Да. Викторе, ще вземеш ли Венета за своя жена? Не. Ама на майтап, бе. А? На майтап. Нали всички приказки завършват с... Имаш си гадже ли? Добре, аз съжалявам, Венета. Той вече се е обещал на друга. Ще й бъдеш верен цял живот, сигурно. Както дойде, айде. Голяма рато. Дайте си ръцете! Стиснете си ръцете като приятели за цял живот. Може пък тя да ти кумува на сватбата и като победители в днешното шоу. Елате и вие да участвате при нас. Хубав ден. Искам да ни завиждате сега. Завиждайте ни, защото ще изрем тази торта. Чао! Хубав ден! Махайте!